Нексі, що мені удобно. Давай, я знову брекак, що мені того комп'ютер. Міте, не думай. Я вас чую. Пало, тук не позиціоні на мене, я спорно. Так б'ють в тебе зачем позиція. По якій причині це по мене. Спірме. Пора полі. Б'є те місце по шмане. Може файно. Ходжум. Пробуємо реполі. Стане, има реполі. Имам само, само. Аура мастри, аура мастри. Само сме. Инстант хил, ти вадо. Асцендънс, бие крила. Ти според мен са хакери, значи. Чим подари за малко. Добре, бие с теб подари да. Тринкет на Stormbolt. Падна дори да, връщам се на лога. Спрепо шамана съм. Шамана, шамана. Не, не, до дори да, и чай гол дори да, и чай гол дори да. Добре. Знам да ще спе, стънат съм, стънат съм. О, добре. Полиморф на Куариер, защото си мислиш. Фирма, фирма. Пума, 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 пума. Ще спе, ще спе за сега. Нямам, става. Имам сега. Умирам най-вероятно. Ух, злоба. Имам диспърс, това ще мисля, там си взял, че съм диспърс, знаеш. Торнбот на мене, ще трябва бълна, аз сигурно. Бълна, бълна. Не чупиш полиморфите, като умират. Warrior съм. Убиваме ли го, убиваме ли го? Warrior, Warrior. Подриде ли? Убиваме Warrior. Кой? Freedom, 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 Freedom. Warrior или друида последно? Кого убиваме? Друида, друида. Не, не знам, Warrior, Warrior. Вау. Ходжа, ходжа. Пора поли. Тринки да ми ходжа, Warrior. Ви спряхаме, им пребаси. Три. Друида ме гони за секунд, друида ме гони за секунд. Спрете го, спрете го, има хорифай. Майти баш, бобнах се, бягам. По мене се, по мене се, по мене се. Падам долу, падам долу. Подриде, подриде, нали подриде? Да, хорифай. Я умирам, няма. Съжинавам, чест. Ей, сега вече няма да се оставим.